Здравейте, казвам се Неда Петрова и повече от 20 години работя в сферата на детските права и социалните услуги за деца и хора с увреждания. Освен това се занимавам с обучителна дейност, подпомагам развитието на екипите и се грижа за това да свързвам хората, които имат нужда от подкрепа с ресурсите на средата. Разкажете ни повече за вашата професионална дейност. Моята професионална дейност е свързана с подкрепа на хора в уязвими групи. Това са деца от различни рискови групи, деца без родителска грижа, деца, за които са преживяли някаква форма на насилие, семейства, които живеят в много тежко социално положение. Това е едната страна. А другата страна на моята дейност е свързана с подкрепата на екипите и на хората, които работят в тази сфера, в социалната сфера. Какво лично вас ви мотивира да се включите в Дамски бизнес алианс? Включвам се в Дамски бизнес алианс с идеята и нагласата да се опитаме да свържим бизнеса с най-точното място за подкрепа на хората в трудна житейска ситуация, така че да обединим усилията си и да генерираме както идеи, така и ресурси и време на точното място в точното време. Какви социални каузи подкрепяте лично или чрез вашата професионална дейност? В личен план аз подкрепям каузи, свързани с развитие на талантите при децата, развитие на спортните занимания, осмислене на свободното време и грижата за деца с специални потребности, по-скоро с младежи с специални потребности, които да се подготвят за трудова реализация. Какво послание бихте отправили към жените, които тепърва започват своя професионален път? Много неща може да се кажат, но може би когато човек е в началото на своя професионален път и всичко му изглежда толкова далечно, голямо и непостижимо или трудно достижимо, да си мислим и да живеем с нагласата, че до голямата цел се стига на малки крачки.